Десетки кюстендилци се наредиха на дълга опашка много по-рано от обявения начален час, за да се включат в инициативата «Книги за смет». Участниците бяха от различни възрасти. Сред най-атрактивните бяха ученици от клуба по екология на местно училище, които се включиха организирано в кампанията. Всеки желаещ да участва трябваше да събере и предаде 1 кг пластмасови отпадъци. В замяна той получи талон за безплатна книга от щанда с предварително обявени заглавия. Този, който предаде 2 или повече килограма, получава и втори талон. За приемането на пластмасовите отпадъци бяха поставени жълти контейнери. Предстои отпадъците да бъдат допълнително сортирани, за да преминат процеса на рециклиране. Пластмасата се разгражда най-дълго в природата и е основният вредител на съвременните производства, обясниха организаторите. Целта на инициативата е, доколкото е възможно, да научим младите хора, особено децата, да рециклират. Фокусът е върху сметта, не толкова върху книгите, и се надявам, че наистина всички тези хора, които са дошли с децата, се ги учат да хвърлят пластмасата в жълтите контейнери, а не я събират просто за един ден, за да получат нещо безплатно. Събрах 2 кг и с удоволствие си избрах 2 книги, които ще прочета. Ето. Кюстендил е домакин за първи път на екологичната кампания, която предлага качествено четиво срещу събрани и предадени пластмасови отпадъци.